Една изключително талантлива журналистка, моя много добра приятелка, още от 24 часа в момента, главен редактор на чудесното списание 8, продължение на списание Космос, Ганета Сагова, която ще ни говори и разкаже за духовни практики и други неща, с които се занимава покрай списанието. На 19 юни организирате един празник. Разкажи ми повече за това. Правим празник на светлината, заедно с няколко приятелки, Галя Герасимова, астролог, Милена, която е нумеролог. Те пък казаха, че периода наистина е доста тежък и е много добре да има някакъв такъв импулс, който да помогне да минем по-леко през различни трудности, които се случват. Благодаря на всички, които ни подкрепиха. Просто беше някакво чудо, как приятели казаха, ние ще дадем сцената, ние ще ви дадем видеостената. И всичко остана наистина като една магия. Празника на светлината ще бъде в парка зад музея Земята и хората, но малко по-навътре, там където на времето беше джаз-фест. От 10 часа сутринта до 10 вечерта ще бъде празника, като цял ден ще има практики абсолютно от всякъде. Медитации, кидо, тайчи, смехотерапия, съвременна кинезиология. Понеже се чудихме кое е това нещо, което да обедини обаче абсолютно всички. И всички единодушно решихме, че това е песента. И кой друг, освен към Джалов. Така че ще пеем час-два, колкото искаме. Колективната енергия наистина може да сътворява чудеса, сякаш. Квантовата физика доказва, че когато се съберат много хора и когато тези хора са на една вибрация, така да го наречем, всъщност тази енергия става многократно по-силна, отколкото един, двама или 10 човека медитират заедно. Съвременният човек сякаш все по-малко се обръща към миналото и гледа повече напред в бъдещето, модерните технологии. Една от целите на това събиране е точно да събере хората, които някакси се чувстват малко изоставени, малко инакомислещи. Някой дори гледа с пренебрежение на хора, които се занимават с духовни практики. А всъщност ние трябва да проумеем като нация, че е много важно да има такива хора. Защото тази светлина, която техните практики, техните молитви се излъчва в аурата на България, всъщност всичко това действа, тя да бъде по-успешна. Хубаво е хората да разберат, че света не е само материя. А всъщност всички ние сме енергия. И тази енергия, тя е свързана. Ние в момента с вас общуваме на едно ниво с оператора и с другите в стаята. И не само, всички сме едно. И ако това нещо хората го проумеят, аз съм убедена, че бъдат много по-добри и много по-състрадателни. Много интересно развитието на Ганета Сагова или Ганди, както я наричахме всички. Може да ви е странно, но тя всъщност е финансов анализатор, финансов специалист и работеше като такъв във вестника. Но сега, има хора, които гледат наистина малко по-скептично на подобни неща, като духовни практики, енергии, но аз си мисля, че може би трябва да така да не отхвърляме всичко това. Научни открития, алтернативни методи за лечение. Тук си споделихме с теб, че тя специално така много се занимава с едни практики на безкръвни операции в Финландия. Изобщо всяко нещо, което води към духовно развитие и духовно усъвършенстване, е нещо, което заслужава уважение. И то всъщност е в основата на много, дори и на религията, в крайна сметка духовното усъвършенстване. Да, аз мисля, че ставаме все по-отворени към подобни неща, защото ако се върнем назад във времето, и то не преди 20-ти години, като че ли много по-скептични сме били към всякакви такива духовни практики, учения, пък медитации, пък енергии. Никой не е говорил за това, вече всички почнаха разбират от квантова физика, как всичко е натоварено с енергия, пък думите каква сила имат и така нататък, и така нататък. Аз съм съгласна с теб, че не трябва да отхвърляме всичко. Това не означава, че не трябва и да се съмняваме в всичко. Да, разбира се, да. Но да бъдем отворени, а не да тръщаме очите и да казваме, това е такава глупост, без да сме прочели, без да знаем, без да се опитаме поне малко да разберем, да се ограмотим. Но разбира се, в това поле необятно има и много шарлатания, и много глупости. Абсолютно си права. И това
се на неща, които използват тези шарлатани, нали, така наречени. Но аз не познавам тази енергия, за която тя говори, но пък съм така изпитвал една друг тип енергия. Естествено, пак ще го придърпам темата към себе си. На сцената е този обмен на енергии, който се случва между зрители. Не знам дали е точно в тази форма, защото тук става въпрос за някаква друга медитация и обмен. Не, за общуване, тя казва. Именно това е и най-дълбокия смисъл на театъра, когато ние... Театъра не е да изляза да ви кажа някакви работи, ами точно и този момент на случването, на съединяването на енергиите на зрителите и актьорите. Този безценен миг, който се случва, взрив от емоции, и то е точно благодарение. Може всяка вечер да играем едно и също заглавие. Всяка вечер ще го играем различно. Просто защото енергията, която идва отдолу, е съвсем различна. Да. Публиката така е друга. Като православна християнка, аз мога да кажа, че силата на молитвата е точно в това, в тази енергия истинност и вяра, която влагаш в нея. Да, да. Така че, Анди, дай да обърнем внимание малко на зрителите. Да, хубав момент е да погледнем отговорите на нашите зрители, вдъхновени от предизвикателството на Матио МакКонахи, да се споделят така най-важните ценности, да станат популярни в Инстаграм. Попитахме нашите зрители какъв е съвет или ценност, който са запомнили от някой близък или познат, няма значение, който им е ценен. Така и Галина Динева ни пише: моята баба ми каза, ако нещо те ядоса в половинката ти и мислиш, че ще се сърдиш няколко часа, изобщо не го казвай. Ако ще се сърдиш една седмица, кажи му, много ми е полезен този съвет. Това звучи като търпение и прочка. Значи няколко часа да преглътнем, да не казваме. Ако ще е цяла седмица, по-добре да го извадим. Това е по-скоро съвет, а не ценност. Ами аз е по-скоро ми е като ценност. Търпение, може би прошка, способност да прощаваш, може би. Добре. А пък отдолу вижте, Ивана Салватора ни пише отново така ценност от баба или мъдра мисъл, да кажем, права си кризи. Баба ми винаги казваше, не дей много знае. Това, което си е една абсолютна класика, не ли? Това е един наистина добър съвет. Така че имаме и други страхотни неща, обаче ще ги оставя накрая за рубриката, може ли? Може. Добре. Също е хубаво. Ще светиш като пушка. Готова съм. Аз съм светнала вече като пушка. Не виждаш. Чакаме след малко Милена. Чакаме и Мила, които ще бъдат капитани на отборите. Поизани за знания, каквито повечето от вас, за съжаление, не притежават. Добре, добре. Що гледаш към Криси? Що гледаш към Криси?